Здравейте от Motomac, аз се казвам Явор. Днеска ще поговорим накратко за протекция и в частност протекцията, която пази торса на ездача. Най-често се използва в мотокроса и в офрода, където паданията са много по-чести. Ще покажем накратко различните видове, като накрая ще се спреме на най-новия Acerbis Cosmo, който е доста интересен, ще го видите. Започваме от най-класическия нагръдник за мотокрос. Популярен е Symeto Rooster, всички марки го произвеждат абсолютно без изключение. Изключително лек, изключително проветрив, точно за да предпазва ездача от прегряване. Основният му минус е, че при все, че е много лек и така нататък, той не покрива изцяло гърба, не покрива лактите. Основната му функция е да предпазва състезател от изхвърчащата пръст и камъни от трасето от предхождащите го състезатели. Той е доста тясно специализиран, по-малко се използва. Ще го оставим на страна. Следващия, бих казал, свръхпопулярен в мотосредите нагръдник, това е модела Acerbis Querta. На такъв аналог има и на други марки, UFO Scorpion, небезизвестния. Абсолютно се припокриват като видове. Различават се с това, че протекцията им е далеч по-масивна, много по-сериозна. Предпазват абсолютно целия гръбнак, заедно с ребрата. Има през рамки, които в момента не сме ги сложили, които пазят ключицата, застъпващи се протектори в раменния пояс, застъпващи се протектори на лактите. Страхотна протекция. Минуса е, че е доста тежка. Използват я основно в офрода, където колкото и да е интензивно карането, все пак позволява човек да може да спре, да си почине, защото тази ризница е доста тежка и доста затопля тялото, така или иначе. Съвсем набързо ще минем и покрай още един интересен модел на Alpinestars, който е специално за момичета и за жени. Отзад е класическия Bionic Back Protector. Отпред обаче, това, което е интересно за момичетата, е, че има ортопедични протектори на гърдите. Може да се видят, много са рицарски. Вече виждаме, че тук протектор е далеч по-малък, не е застъпващ, включително и на лакита. Доста по-лекичка е. Става за мотокрос. Някои го ползват и на улицата, пак с всичките му там минуси за използването му на улицата. Това е Cosmo. Това е новия нагръдник на Acerbis. Той представлява съвкупност от абсолютно всички модели, които представихме преди това, събрани в едно с всичките си плюсови и минуси, като тук е извлечен оптималния ефект от това да имаш ризница. Ризницата е абсолютно делима, може да се използва абсолютно по-отделно, може да се използва само нагръдник с гръб, може да се използват дори само лакти и рамена, макар че се съмнявам, че има такъв ездач, който ще кара само така. Ризницата е много по-лека, с много по-голяма свобода на движенията. Това е, ако сте носили предишната ризница на Acerbis, със сигурно ще го усетите. Трикото е много приятно, много дишащо и много проветрено, което е абсолютен плюс. Самите протектори също са доста добри, малко по-компактни, доста по-леки. Ще започнем от нагръдника. Сега ще го сваля и ще ви покажа гърба. Гърба прекрасно покрива целият гръбначен стълб, целият гръб. Има възможността най-долната плочка да бъде демонтирана, което е свобода в случай, че малко не ви достига или ви е малко в повече дължината, така че когато седнете на седалката на мотора да не се получи повдигане, което си ви пречи по време на ездата. Ластиците са делими от нагръдника. Това е в случай, ако искате да го ползвате, да речем за чист крос. Аз лично в тази му версия би го препоръчал и за каране на улицата, само с едни лакти, например.
Ще ви е много леко, много прохладно, много приятно и е много лесно за сваляне. Не е нужно да се нанизвате в някаква мрежа и така нататък. Толкова за нагръдника. Ще ви покажа възможностите, които има и останалата част от протекцията. Може да го използвате само с раменния протектор или само с нагръдника. Това може би е пак най-вече за хората, които карат мотокрос, искат повече свобода и повече движение за сметка на протекция. Много е леко, нямате абсолютно нищо от гърдите надолу. Супер прохладно и супер удобно. Честно казано, дори не се усеща, че носите някаква протекция. Като ще ви го покажа и в опцията, когато сте само с нагръдник. Ето така. Ето колко лесно се поставя. Ето, може да го използвате и само така. Ето как изглежда в гръб. Спокойно може, ако сте ездач, който кара и на улицата, и на писта, и на трасе, и мотокрос, и офроуд, тази ризница ще ви служи за абсолютно всичко. Може да я ползвате за дълги шосейни карания под коженото яке, може да я ползвате в града, когато искате да ви е прохладно и само евентуално с лакти. Може да я ползвате само нея, което е пак напълно достатъчно. Гърдите ви ще бъдат защитени. Може би малко хора знаят, но втория фактор при тежки травми, водещ до фатален край, е именно гръдния кош. Там има много важни органи. Така че това е от нас. Напълно облечен. Това мога да го кътнеш, защото тропа вече. Да кажа ли пак здравейте или няма нужда вече? Това е... да ви го матери. Ти знаеш, че нямаш маслен филтър на този мотор. Ще се опитам да се